Бира с черен пипер. Каничка, се усещаш ли после вкус? О, тази сол направо ще ми побърка. Ето тук вече усещам Значи тук е много съставката. лесно, кои са много зле. Тук има черен пипер със сигурност. Това и той изглежда с някакъв съмнителен происход. Аз съм първа. Аре, дай. Изкочи. Добре. Ако можеш да придобиеш само една суперсила, каква би била тя? Ставам невидима. Трябва да съм бърза, нали? Никой не пие нищо, Супер. добре. И не пия нищо. Ако можеш да си някой друг, кой би избрал и защо? Бих си избрал да съм Дрейк, малко да усетя неговия вайб. Какво му е такова с целите турнета? Да, сеща се. Ако другия беше плод, това е, какъв щеше да бъде? Ананас. Ама обърнат. Така, какво означава от латински принос церасифера? Дъждовна жаба, куркума или джанка? Ами залагам на дъждовна жаба. Кой е верно? Добре, от 1 до 20. Казваме да и броим. От жълтото стъп. Еми, пример. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Добре. Всичко трябва да пия, нали? До дъно. Супер. Знаеш какво беше това? Бира с черен пипер. Каква беше последната ти лъжа? Че съм окей с това да вземеш жълтото. Истинското име на вдовицата в бяло. Откъде го знам това? Откъде го знам? 17. 1, 2, 3. 17. Сега това е отвратителното сега. Виж го, той има така. гадна оттайка на дъно. Прилича на краставица, която се е стиснала. Не, само го помириши го, моля те, само го помириш. Чакай. На здраве! Цялото! Пи цялото, трябва да изпиеш цялото. Добре, искам да го питам. Айде, подели се го с мен. Гадничка, се усещаш ли после вкус? Ти знаеш отговор на този въпрос? Не. Не ми. Как започва частта на Михаела Искрата в Танцувам само за теб? Тоест на Искра. Не ми говори, не искам говорене, искам. Искри. Добре. Това е много лесно, супер. Да. Смачкахте, съвсем без да искам. Сега тук ще си изпия всички шотове и си ходя. Довърши куплета на песента. С една е зле, нужни са ти две, ала с три. Не мога да го довърша. Лъжеш. Какво не мога да сетя? Не може да не можеш да се сетиш. Са ти две, ала с три. Лесно стават. 4. Моля да си избера това вкусния е сега. Не може. Я ви. Добре ли? Сокче Това е от... коктейл, само да кажем. Така ли? Не е ли Да, мисля, сок че просто? съдържа алкохол. Окей. Да, и портокал. Отварям междувременно. Предпочиташ да си пони от кръста нагоре или от кръста надолу? Къде има кръста на тях? Time out! Добре, какво? Трябва да пия? Примерно 15. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That's your Добре, stuff. това изглежда добре. Какво беше това? Супер вкусно. Аре! Сладко сокче. Какъв цвят бельо носиш в момента? Черен. Докажи. Дайде да сме прилични. Колко са планетите в Слънчевата система? Не знам! Меркурий, Венера... Чакай сега. Венера, Меркурий, Земя, Марс, Юпитер, Уран, Нептун, Плутон и Хикс, 9. Нищо не пиеш, така ли? Кой известен певец би искал да се целуваш? Моля с певица, защото с певец не бих искал. Не, с певец. Мяре с Риана, примерно. Как е второто име на граф? Кирилов. Пум. Това, ако знаете защо Та го игра знам, съм хора. изкъртен. Кога беше първата целувка с език? 14 ай. Как ще провериш дали лъже? Никол Станкулова или Гери, някакво момиче, което не познавам. Ми Никол. Просто. Та-да! Аре, пробвай някой гаден. Аре, пробвай някой гаден. О, това е твоя. Това е твоя. Това според мен е канелчица нещо. Не, добре. Така ли? Не го пробвай. Толкова е силен, че дори не знам каква е основата. Аз мисля, че това ще е приятничко. О, тази сол направо ще ме побърка. Да, това си коктейл, че сок ще си е просто. Не е лошо. Първо да го пробвам.
Това е най-гадното, оставяме го в центъра на вселената. Сок вишна с оцет, примерно. То се навивам, аз вече си изпих тук 3-4, ма всички да ги пробвам. Чакай. Ще си правя малко с това. Оцетец. Да, това е по-скоро. Ами май ти губиш. Значи сме едно на едно, аз имам шапка. Ето шапката за загубиш. Значи втора шапка имам. Тук се едно ще готвим така, това са продуктите. И сега изсипвате в купата. Това не беше шапката! Да. И тя продължава да бъде шапка. Как така? Аз за какво го правя това?